Ще говоря, колеги, за сюжета Иванко и неговите чешки проекции. Тоест в духа на това, което Николай Аретов говори до сега, за една категорично неоригинална творба. Дори автора и чешкия автор Йозеф Вацлав Рич е обвинява в плагиатство по повод написването й. В последните десетилетия от периода на българското възраждане и особено след освобождението, с културното, с стопанското, с административното и политическото развитие на десетки български градове и на младата българска държава са свързани имената на много чехи. Инцидентните чешки присъствия по нашите земи на емигрирали от Австро-Унгария участници в пражките събития от 1848 година след 78 се превръщат в професионален избор за все повече представители на чешкото общество. Най-честа причина за това са личните им контакти с млади хора от увеличаващата се група български студенти в Прага, Бърна, Габла, Виена. Другите научни и културни европейски центрове също стават място за срещи и създаване на приятелства сред представители на интелигенцията от различни националности, включително и между чехи и българи. Марин Дринов е българинът, влязъл в най-тесен контакт с Константин Иричев и братя Шкорпио. Николай Павлович е близък приятел с Ян Мърквичка, Константин Величков с Ярослав Вешин, Васил Дестоянов, Александър Теодоров Балан, Иван Шишманов също имат своите активни контакти с чешки интелектуалци и провокират научното им или творческо внимание към българските дела. Такива колегиални и приятелски познанства се превръщат в един от сериозните поводи за отдаване на години, професионалния интерес или дори за трайно свързване на личните съдби на чехи с България. По-малко миграцията на литературни сюжети и повече реалните срещи на чехи и българи от различни поколения, на различни места и по разнообразни поводи довеждат до обстоятелства като това. Драмата на Васил Друмев, Иванко убиецът на Асени I, чрез преработка да достигне до чешките зрители и читатели под заглавието «Падането на Асен». Чешкият вариант на драмата е дело на писателя и политически активист Йозеф Вацлав Рич. Роден е през 1829 година в Прага и умира през 1890 година в родния си град. Политическите му възгледи го приобщават към радикалните либерали, които настояват за самостоятелна чешка държава. По-умереното политическо крило поддържа мнение, че Чехия трябва да получи статута на федерация в границите на Австро-Унгарската империя. След завършването на гимназия, Фрич живее в Хамбург, Лондон и Париж, активно участва в пражкото въстание от 1948 година, а след неуспеха му избягва от арест в Виена и Загреб. Година по-късно се завръща в Прага, този път заради подготовката на антиавстрийски заговор. След разконспирирането му, Фрич получава 18 годишна присъда, 5 години прекарва в затвор и освободен чрез амнистия. Свободата му е постоянно ограничавана и през 59-та е принуден да емигрира, прибира се в родината си едва през 79-та година. Литературната активност на Фрич го представя като поет, писател, драматург и журналист. Издава 4 тома с стихове и проза и 4 тома с спомени към края на живота си. Предпочитаните от него драматургични сюжети са исторически. Пише драмите Вацлав IV, Святополк и Ростислав и още преди Иванко той заема сюжети от славянската история за драмите Бретислав Безименни, Иван Мазепа и Тарас Булга. Защо и как именно Иванко ангажира творческото внимание на Йозеф Вацлав Рич? Срещата му с пиесата на Друмев е резултат от поредица човешки познанства, професионални интереси и политическа съпричастност между чехи и българи, с каквито прояви са богати десетилетията около освобождението на България. Обработката на Иванко убиецът на Асения I е повече обществено-политически избор на чешки автор, отколкото чисто литературно вглеждане в продуктивни сюжети.
Няколко са контактите на Фрич, които биха му предоставили сведения и биха насочили интереса му към Друмевия драматургичен текст. Например, българинът Васил Д. Стоянов, чехите Йозеф Майзнер, Рудолф Турнтаксис, Ян Вагнер, Константин Иречев. Всички те създават мрежа от съвместни познанства в различни моменти, споделят общи интереси и пространства и влизат в лични или индиректни контакти един с друг и с Йозеф Вацлав Фрич. Един от първите българи студенти в Прага е Васил Д. Стоянов, който пристига учуден в Чехия през есента на 58 година. Със себе си носи препоръките на чеха Йозеф Майзнер, по това време учител в Шуменското класно училище. Когато в спомените си Стоянов се връща към своите младежки години, неколкократно споменава участието на Майзнер в подготовката на първото театрално представление в Шумен, като ценен помощник на Сава Доброплодни за поставянето на сцена на комедията «Михал». Беше един вид режисьор, покойният Йозеф Майзнер, родом чех, чини ми се от градеца Кладно в Чехия и се зовеше тогава Миланович, защото беше емигрантин, като участник и другар на чехския белетрист Йозеф Фрич в чехското революционно движение от 1948 година. Нататък разказва Стоянов за биографията на Майзнер. Споделяйки този свой спомен, Стоянов споменава за срещата и общото му участие с Фрич в пражките събития от 1948 година. В това познанство се включва и Васил Д. Стоянов. Майзнер изпраща за Чехия 22-годишния тогава българин с писма до свои познати. Едно от тях е до адвоката Йозеф Фрич, баща на Йозеф Вацлав Фрич. Общуването на Стоянов със семейство Фрич е един от първите му контакти в чешката столица. В продължение на години, един или два пъти седмично, бащата води младия българин на обед. Това е форма на финансова помощ за почти постоянно страдащия от липса на достатъчно средства Стоянов. Естествено е познанството между двамата младежи, въпреки че възможностите им да се срещат лично в Прага са ограничени в рамките на една година. През 59-та започва дългата политическа емиграция за чешкия писател, но отношенията между Стоянов и Фрич не прекъсват. Запазени са писма от Стоянов с парижкия адрес на Фрич. Докато е в Прага, т.е. до 68 година, българинът се свързва и интензивно общува с широк кръг чешки интелектуалци. Учи, прекъсва ученето си, отново продължава, но студентстването му сякаш остава изтласкано от активността му като посредник на културни и политически идеи между чехи и българи. Обстоятелствата се оказват благоприятни, средата е любопитна да добие познание за сродните славянски народи. 60-те години са десетилетието, в което в чешкото общество и култура настъпва подем на интереса към славянството. Създават се нови чешки дружества. Васил Д. Стоянов става член на литературната секция на едно от тях и чрез контактите, създадени в дружеството, участва в центъра на чешкия културен и обществен живот. Той е българинът, който сътрудничи най-интензивно и най-продължително на чешката преса. Статиите му информират за хода на черковния въпрос в България, за политическите настроения сред сънародниците му, за българската литература, фолклор и етнография. Пише две обзорни статии за българския литературен живот. В тях представя книжовното дело на Славейков, Каравелов, Жензихов, братя Миладинови. Пише и за Драган Цанков, Васил Чулаков и Теодосий Икономов, но все още не споменава Васил Друмев като български автор. Драмата Иванко, убиецът на Асений I, е завършена през 1972 година, когато Васил Д. Стоянов от няколко години е напуснал Прага и общува близо с Друмев. Двамата са свързани, освен с отдавнашно познанство като съученици в Шумен и с общата им работа за Българското книжовно дружество, учредено с тяхно участие през 1969 година в Брейла. В спомените на Стоянов живее и сцената, която дава подтик на Друмев да завърши и издаде Иванко.
срещата на двамата приятели с Добри Войников в едно брюлско кафене, когато прехвърчат искри от разгневени от критичната публикация на Друмев за драмата Велислава Българска княгиня, нейн автор, към позицията на критика, който само теоретично демонстрира познания по драматургия, и това става повод в следващите 4-5 месеца Иванко да е завършена и публикувана. Всъщност това е отговора на Друмев към бележката на Войников. Освен че е свидетел на завършването на драмата, Стоянов споделя кога и как се е зародила мисълта в душата на Друмева за съставяние първите му най-хубави художествени произведения «Нещастна фамилия» и «Иванко убиецът на Асения». Провокиращи въображението на бъдещия писател, според неговия съученик, са излетите до исторически места край Шумен, организирани от техния учител Сабато Прокловни, четенето на книги през тези разходки и срещите по пъти с хора, разказващи фолклорни и лични истории, е подреждало сюжети в съзнанието на Друмев за бъдещите му съчинения. Независимо от близостта с Друмев и с моменти от създаването на неговата драма, независимо и от познанството с Фрич, едва ли Васил Д. Стоянов е посредникът между Иванко и чешкия автор. През 1972 година, когато Друмев издава драмата, Стоянов вече не е в Прага, Фрич също е в своя 20-годишен емигрантски период, но докато живее в чешката столица, българинът прави достатъчно, за да буди и поддържа интерес към родината си. Каналите за информация между интелектуалци от двата народа вече са значително повече и по тях се разменя значителна информация. Възможностите на Фрич да се запознае с произведението на Друмев съвсем не се ограничават до Васил Д. Стоянов. Вниманието на чешкия автор към драмата на Друмев може да бъде насочено и от работата на Константин Иричек върху българската история. Интензивната изследователска и събираческа дейност на младия учен започва в началото на 70-те години на 19 век. Не престава с издаването на история на българите на чешки през 75-та и на немски език през 76-та. Продължава успоредно с провеждането на историята на руски, защото преводът е допълнен с още информация и факти. Руското издание излиза през 78-та, а във Варшава излиза и втори превод на руски език. На български е преведена за първи път през 86-та година. Преди това обаче, през 1881, Стефан Бобчев издава история на българския народ, която съставя, заемайки цели пасажи от Иречековата история и я допълва с 4 нови глави за събитието от Априлското въстание до Берлинския договор. Книгата става гимназиален учебник и навлиза плътно в живота и културата на българите. Още с първите издания Иречек добива голяма популярност у нас. Същевременно многократно се умножава кръгът на книжовниците и интелектуалци от България, с които той общува. Васил Д. Стоянов е един от най-близките му хора и помощници. История на българите получава ласкави отзиви на чешки, хърватски, италиански и френски език. Предизвиква голям интерес в Русия и острата реакция на гръцките фанариотски среди. Шумът около историята става повод Марин Дринов да напише в книжка 11-12 на периодическо списание: «Нека гълчат и нека хвалят. Вашата слава е слава и на нашия народ». В изказването на Дринов слава има смисъла на популярност. История на българите няма как да останала непозната на вълнуващия се от славянския въпрос Йозеф Вацлав Фрич. Преработката «Падането на Асен» се откриват елементи от историографския сюжет за боляри на Иванко, разработен в историята на Иречек. Именно тя е хронологично първият историографски труд, който развива подробно разказа за убийството на Асен и цареубиецът Иванко. Преди Иречек по-многословен разказ за Асен, Петър и Иванко се среща само в хрониките на византийския летописец Никита Хуният. Предхождащите история на българите български възрожденски истории са твърде лаконични за съдбата на Асеневия убиец и не използват името му като център на историческото събитие.
Образът на Иванко за първи път е развит така внимателно в художествения текст на Друмев, където героят получава плътност, жизненост, реалност. Друмев го извежда отвъд от шаблонната схема на цареубиеца, който няма лице, личен живот и своя драматична съдба, а е само повтаряща се фигура от средновековната история. С образа на Иванко Друмев поставя и редица проблеми, които популяризират, насочват вниманието към иначе фрагментарния исторически субект, какъвто убиецът на Асен. Още повече, че другите двама братя, Петър и Калоян, и не само те, разбира се, намират също смъртта си в резултат на подмолно насилие, а не в открита битка. Техните смърти обаче остават само летописни факти, от които не проистичат трайни литературни или историографски сюжети. В следващите трудове за миналото на България, сведенията за историческите събития около възстановяването на българското царство и съдбата на българските владетели Асен, Петър и Калоян, вече са далеч по-обилни, а самите истории далеч по-многословни, включително и по темата за убийството на Асен I. Следваща по хронология след историята на възрожденските български автори, история на българите на Константин Иречек. И тази книга представлява най-пълното изложение на българското минало до освобождението. Тук съм извадила като цитат начина, по който Иречек пресъздава историята около Иванко и Асен. Няма да отделя минути, за да изчета цитатите, но действително този историографски разказ напомня образа, който Друмев, с който Друмев представя своя герой. Известен факт е, че преди да започне да събира материал за българска история, Иречек подготвя и издава книгопис на Новобългарската книжнина за 1860-70 година. Излиза като отделна книжка през 72 година във Виена, а през 73-та като притурка към периодическо списание. На основата на този книгопис е съставена и допълнена главата Новобългарска литература, която споменава двете най-популярни произведения на Друмев, роман от кърджалийското време «Нещастна фамилия» и една сполучлива драма «Иванко, убиецът на Асения». Така Иречек представя двата текста на Друмев. Изложението за новобългарската литература в историята е фактологично. Иречек не коментира и не оценява събрания материал. Това, че си позволява да определи драмата като сполучлива, всъщност е изказана с най-сдържан тон похвала за произведението. Съставяйки библиографията, Иречек не просто събира заглавията, които да включи в нея, но изчита почти цялата описана литература. Следователно е познавал драмата Иванко и повлиян от драматургичната интерпретация на образа в историята си, го описва като човек, отдаден на страстите. Това е негово Иречеково определение за Иван. Така сюжетът Иванко не само попада в чешкото културно пространство, но получава развитие макар и в полето на историографията. Своята литературна демонстрация сред чехите намира чрез преработката на Йозеф Вацлав Фрич. Колко бързо да... За първи път авторът Фрич чете отказ и отпадането на Асен през 1881 година в салона на художествена беседа, където излага мотивите за своето творческо решение да преработва сюжети от други славянски литератури. Вижда своето драматургично дело като подтик за други автори да създават образци с народностен характер за чешката драматургия, като едновременно я превръщат в пример и посредник за драматургичните опити на творци от другите славянски литератури. В този подход Фрич вижда най-значимата задача на чешкия театър и гаранция за успешното му развитие. В послеслова към последвалото издание, две години по-късно, през 83-та драмата излиза от печат,
Фрич припомни своята сказка в художествена беседа и позицията си, че чешките автори, като по-напреднали в театралната култура сред останалите славянски народи, познават по-добре драматургичната техника и модерния вкус за драма и театър и трябва да използват това свое предимство, за да вдъхнат живот и свежест на богатите, тук цитирам Фрич, сякаш създадени за театър съкровища от теми, с които разполагат славянските литератури. По повод на патките, че е написал един, пак цитирам, излишен и неясен плагиат, самооценката на Фрич е, че малко се е придържал към оригинала. Повторенията идват от опита му да запази изконния български характер на друмавите персонажи. И защитавайки се, допълва, че е проявил скромност, като в обявленията за спектакъла е написал, че драмата му е обработка. Силно емоционално, дори с добавка на романтически патос, авторът заявява: и понеже дори в гроба бих си отрязал главата, ако дори и след 100 години някой ме хване в плагиатство, тук предлагам на широката публика своята предпоследна творба, за да бъде оценена безпристрастно, чувствайки, че съм длъжен с оглед на похвалните отзиви на някои вестници, които любезният читател може да прочете на обложката, в името на обективната преценка да взема предвид не само укорите на своите приятели, за които тук им благодаря, но и неблагоприятните отзиви на своите противници, за да не се оплакват те, че отхвърляйки основанията им, искам да ги скрия от погледа на всички. Само тук искам да добавя, че Фрич разполага с българския текст на драмата от Ян Вагнер, така се казва един от чехите, които определено време работят в България. Ян Вагнер е бил учител в Пловдивско училище и през 1981 година се завръща в Чехия, като носи в себе си ръкописа на чешкия превод на Друмевата драма. Дава го на Фрич и така той достига до тази драма. Този Ян Вагнер, който не издава този си превод, обаче през 1983 година направила превод и на Нещастна фамилия на чешки и всъщност Нещастна фамилия в превода на Вагнер е отпечатана на чешки език. А Иванко става в ръцете на Фрич и Фрич го обработва, както твърди той. Но в заключение, в този послеслов, Фрич настоява, че пиесата е принос към чешкия репертуар, който е обогатен с оригинална славянска творба. А този факт е важен пред немската публика, казва авторът, която и без това омалуважава славянската култура. С послеслова си авторът фактически влиза в диалог с чешките критици, взели отношение към неговата драматургична обработка, отбелязва похвалите, подчертава и критиките, публикувани на страниците на чешката, включително и немскоязичната преса. В този смисъл можем да кажем, че сюжетът Иванко има и своята критическа интерпретация в оперативната чешка критика, защото когато се появява падането на Асен на сцена, започват коментари и оценки. Те засягат повече текста, отколкото постановката. Най-общата им посока е, че Фрич, който разбира от театър, най-вероятно е подобрил качествата на драмата Първообраз. Но доколко и в каква степен може да бъде посочена оригиналност в чешката драма, се пита критиката, която не разполага с оригинала и разсъждава само върху превода обработка, който предлага Фрич. Именно това усъмняване в неговото авторство кара Фрич да добави послеслово към изданието на текста и така бурно да отрече намеците за плагиатство. Основните забележки на чешките критици съвпадат в голямата си част на недостатъците на Друмевата драма, които отбелязват и българските изследователи. В резюме те звучат така: не е защитена мотивацията на действията на героите, диалогът преобладава за сметка на действието, което не е концентрирано, цар Асен е твърде епизодична фигура, а образът на Иванко не съумява да центрира и съответно да изнесе действието така, както се изисква от персонаж в качеството му на главен герой, остава неясно наказанието на
престъплението, т.е. съвпада преценката на чешката критика с тази на българските критици на Друмев. Или иначе казано, Фрич явно не се е отделил много от Друмевия текст. Амбицията му все пак е да създаде драма с по-голяма художествена стойност и заема позицията на творец, убеден, че е постигнал целта си. Този задочен спор между критици и автор години по-късно е пресъздаден за българските читатели в статия на Александър Теодоров Балан. Това става 20-та година. И заключението на Балан е, че Фрич създава своя българска трагедия в четири действия под името Падането на Асен, а предлага съпоставителен анализ на двата драматургични варианта да направи някой следващ изследовател. Следващият изследовател е Борис Йоцов, който през 27-ма година публикува подробна статия, сравняваща двата текста. И само заключението му ще представя. Йоцов казва, че художествена оригиналност в това начинание не може да бъде открита. Драмата на Фрич не е нито подражание, нито преработка, неволен плагиат. Макар и малко пресилено казано, който би тежал върху паметта на Фрича, ако той своевременно не беше посочил своя български първообраз. Балан прави своя извод, че Фрич създава своя трагедия по българската драма, без особени аргументи, а Йоцов е далеч по-прецизен в мотивирането на оценката си. Когато обаче я формулира, се колебае между това да отрече литературната стойност на Падането на Асен като самостоятелно авторско дело на Фрич и да уважи усилията и почтеността на писателя, който и за миг не прикрива същината на работата си по драмата. Самозаблудата му, че пише творчески, независимо от първичния текст, не е проявена с цел да заблуди останалите. Той искрено вярва, че е постигнал по-високите художествени критерии, които попадналият му сюжет заслужава. И само още две изречения бих искала да кажа, че в същата 27-ма година излиза една сравнителна статия и в чешко издание, в чешки сборник. Тя е от автора на книга за върху история на българската драма Франк Волман. И в края на своята статия Волман категорично заявява, че въпреки добрите намерения на Фрич не се е получило той да създаде самостоятелен текст и по-честно би било, въпреки по-голямото усилие, да направи откровен превод, а не по този начин да пресъздаде българската драма. Така или иначе е симпатичен опит да се популяризира българския литературен текст под каквато и да е форма по това време. Благодаря.